Може ли черна дупка да погълне всичко един ден? Има милиони от тях около нас. Ако случайно създадем черна дупка, по-добре се пригответе, защото нещата наистина ще загрубеят. Буквално. Какво ще успеем да видим, ако бъдем засмукани от такава? Може ли Земята да обикаля около Слънцето и черна дупка? И бихме ли оцелели спагетификация? Дайте палец нагоре и нека да видим какво ще се случи. Не се плашете, но на 3000 светлинни години от нашата планета се намира черна дупка, видима с просто око. За щастие, ние сме на безопасно разстояние от тази звездна черна дупка и много други като нея. В нашата галактика има приблизително 100 милиона звездни черни дупки, поне за които знаем. Звездните черни дупки се образуват при срив на масивна звезда в края на нейния живот. Когато звезда с маса поне 10 до 20 пъти по-голяма от Слънцето изчерпи ядреното си гориво, гравитацията я кара напълно да се смачка под собствената си тежест. Звездата избухва в свръхнова, след което ядрото й се свива и плътността й става огромна, създавайки черна дупка. Масата на една такава черна дупка обикновено е между 5 и 50 слънчеви маси. Тези черни дупки са най-срещани в нашата галактика, а техният диаметър е около 16 км. След тях идват много по-големи, наречени свръхмасивни черни дупки, чийто диаметър е приблизително равен на размерите на нашата слънчева система и масата им е по-голяма от 1 милион слънца взети заедно. Една от тях е известна като Стрелец А и се намира точно в центъра на нашата галактика. Колко близо трябва да бъде една черна дупка, за да бъде опасна за нас? Технически, черна дупка с размер 1 мм може да ни унищожи, ако е достатъчно близо до Земята, заради нейната невероятна плътна маса и екстремно гравитационно привличане. Нашето оцеляване зависи изцяло от това, дали сме преминали центъра на събитието или не. Може да мислите за това като точка на черната дупка, от която няма връщане. Всичко отвъд тази точка трябва да се движи по-бързо от светлината, за да може да се измъкне. Ако Земята се приближи достатъчно, най-близката й страна към черната дупка ще започне да се разтяга към нея. Нашата атмосфера ще започне да се засмуква и тогава огромни парчета от Земята ще се разкъсат и ще я последват. Ако Земята успее да попадне в орбитата на черна дупка, ще изпитаме приливно нагряване. Силното, неравномерно гравитационно привличане на Земята непрекъснато ще я деформира, което ще генерира огромно количество вътрешно триене, нагрявайки ядрото на планетата до катастрофални нива. Това вероятно ще доведе до земетресения, вулканични изригвания и смъртоносни цунами. Три ефекта на гибелта. Крайна сметка, Земята ще започне да се разтяга в процес, известен като спагетифициране. Нека да приемам, че сте супергерой и решите да се борите срещу черната дупка с главата напред. Ръцете ви ще бъдат по-близо до черната дупка от краката ви, което ще накара тялото ви да се разтяга вертикално и да става все по-свито. Дано вашата суперсила е еластичността. За звездна черна дупка със среден размер, спагетификацията може да се случи на няколко стотин километра от центъра на събитието. Но за свръхмасивна черна дупка физиците смятат, че това ще се случи в центъра на събитието поради нейния размер. В крайна сметка, без значение какъв е размерът, всичко, което влезе в черна дупка, ще бъде разкъсано на отделни атоми. Това ще се случи с всичко, което попадне в обсега й. Хора, планети, звезди, каквото и да е. За съжаление, цялата ни слънчева система ще бъде обречена. Внимателният баланс на Слънцето и нашите планети в слънчевата система ще бъде тотално разрушен, което може да ги накара да се блъснат една в друга. Като допълнителна катастрофа, нашият астероиден пояс ще бъде засмукан към нас. Около 200 от 552 894 астероида, за които знаем,
има диаметър над 100 км, така че ако някой от тях ни удари, ще сме мъртви преди да се превърнем в спагети. Не съм сигурен кое от двете би било по-гадно. Вие как мислите по въпроса, напишете в коментарите. Цялата материя в нашата слънчева система ще се присъедини към акреационния диск около черната дупка. Тъй като материята се засмуква в нея, тя генерира огромно количество радиация, така че дори ако по някакъв начин оцелеем от всички астероидни сблъсъци, вероятно ще умрем от радиацията. Вярвате или не, астрономите са открили планети, които обикалят около две звезди. Въпреки че това може да бъде възможно с черна дупка и нашето Слънце, екстремните приливни сили вероятно ще направят планетата ни необитаема. И още по-лошото е, че може да бъдем изместени от орбитата или погълнати от Слънцето или от черната дупка. Съжалявам да ви го кажа, но това няма да бъде събитие, с което бихме могли да се справим и да оцелеем. Но, и това е едно голямо но, може би бихме могли да намерим начин да се защитим в някой хиперподсилена космическа совалка. Ако по някакъв начин успеем да преминем през центъра на събитието, може да ни очаква нещо още по-странно и непредвидимо. Физиката, каквато я познаваме, ще се промени. Нещата като гравитацията, скоростта на светлината и дори как атомите се свързват и реагират, може да са напълно различни. Истината е, че не знаем какво ще се случи. Не можем да извлечем никаква информация от черна дупка. Ще попаднем ли в друго измерение? Да се озовем в паралелна вселена? Или може би вече сме в черна дупка? Напишете вашите предположения в коментарите. Ако сте стигнали до тук, дайте палец нагоре и споделете видеото. А също така се абонирайте за канала и натиснете камбанката, защото в бъдеще ще има още много интересни и изумителни видеа. А сега, нека да разгледаме и малко от историята на черните дупки. Черните дупки започват да се разглеждат още през 18 век. Първоначално, идея за обект с такава силна гравитация, че нищо не може да избяга от него, се появява през 1783 година, когато Джон Мичел предлага теоретично съществуване на тъмни звезди, които не излъчват светлина. Мичел използва закона на Нютон за гравитацията, за да предположи, че ако даден обект има достатъчно голяма маса и малък радиус, той може да има гравитация, която да държи светлината в себе си. Теория на относителността на Айнщайн. В началото на 20 век Алберт Айнщайн променя представите за гравитацията чрез своята обща теория на относителността, която обяснява гравитацията не като привличане между маси, а като извиване на пространство-времето около масивни обекти. Според тази теория, ако обект е достатъчно масивен и компактен, той може да създаде такава извивка, че не само светлината, но и всичко друго ще бъде привлечено към него и няма да може да избяга. Процесът на формиране на черни дупки през 1916 година Карл Шварцшилд решава уравненията на Айнщайн и установява, че съществува решение, което описва обект с безкрайна плътност, с гравитационно поле, което не позволява на нищо да избяга. Тази идея лежи в основата на съвременното разбиране за черни дупки. Същевременно, съществуването на черни дупки става математически възможно, но все още остава чисто теоретично. Развитието на концепцията за черна дупка. През 1939 година Робърт Опенхаймер публикува своята теория относно колапса на звездите в черни дупки, като описва процеса на създаване на черна дупка, след като звезда приключи живота си. Първата открита черна дупка. През 1971 година Пол Мърдин и Луис Уебстър правят първото наблюдавано потвърждение за съществуването на черна дупка, когато откриват обект, наречен Cygnus X-1. Това е рентгенова двойна система, където една от звездите е масивна черна дупка, която изсмуква материята от своята спътница, излъчвайки рентгенови лъчи. Това е първото убедително доказателство, че черните дупки съществуват в природата. Колкото до свръхмасивната черна дупка в центъра на нашата галактика, Стрелец А, беше открита чрез наблюдения на движението на звездите около централната част на Млечният път
През 1974 година от астрономите Робърт Браун и Брус Балик те откриват радиоизлъчване от тази област в центъра на нашата галактика. След това, през 1990 година, чрез наблюдения на орбитите на звездите, учените, включително Райнхард Ганзел и Андрея Гас, доказват, че там се намира свръхмасивна черна дупка с маса около 4 милиона пъти по-голяма от масата на Слънцето. Тези наблюдения им донесоха Нобелова награда през 2020 година за откритията относно черната дупка в центъра на Млечният път. Благодаря, че останахте с нас до края. Ще се видим в следващото видео.